Може ли другия път да съм на вашата лодка? Тя на нашата, а пък ние на тяхната. Много се смешна, Ива, супер си. Виж какво прави, виж. Какво? Минаваш, даже имаш и такова. Водопад. Виж ма просто с студена вода. Опа. А? Виж ма просто с студена вода. С топла ли искаш да ти я притопля? Чай. Пони! Много яко дърво. Снимай дървото. Няма време бе. Ти жал, храсти. Кажи ми, мишленци. Нищо ще те убия. Няма си газенци. Сега ще скоча и се хвана за това. Айде скачай, моля се. Аз трябваше да взема едно малко самичка да се предвиждам. Ти дава ти двойно. Ние така трябваше да ти вземем. Ще се предвижваш, ти дръж. Самичка. Да, съм добра, между другото. Какво ще да правя вкъщи? Виж къде ти е къщата и там ще накарам да ходиш. Течението е много силно и повлича лодката. Тогава малко по-такова и пак. Ние отиваме натам, а те са по както трябва. Те си изядаха сандвичите вече. Ние още